Здравейте на 11 януари. Това са новините на телевизия Черноморе. Аз съм Радослава Христова. Започна поредна акция на пътна полиция в цялата страна. Проверките ще са за превишена скорост и шофиране след употреба на алкохол или наркотици. Акцията е заради черната статистика и отчетения по-голям брой инциденти в градовете. Започва засилена акция в цялата страна за спазване на правилата за движение. Проверките на пътна полиция ще са за превишена скорост и шофиране след употреба на алкохол или наркотици. Акцията е заради черната статистика и отчетения по-голям брой инциденти в градовете. Допълнителни екипи ще бъдат разположени не само по пътните артерии, но и в населените места. Патрулите ще следят за употреба на алкохол и наркотици, както и за правоспособност на водачите. В контрола се включват и цивилни патрули. По данни на полицията, инциденти, които се случват в населените места, са повече, отколкото на автомагистралите и с по-голям брой жертви. По данни на МВР, над 700 000 са случаите на превишена скорост. Над половината от тези нарушения са извършени в градовете. 20% от тях са се случили в тъмните часове на денонощието. Междувременно от пътна полиция отчетоха скок в събираемостта на глобите. 23 милиарда и 870 милиона лева са общите постъпления от данъци и осигурителни вноски по сметките на Националната агенция за приходите за 2019 година, сочат данните на приходното ведомство. Сумата е рекордна 2,8 милиарда лева повече спрямо постъпленията през 2018 година. Общите постъпления от данъци и осигурителни вноски по сметките на Националната агенция за приходите за 2019 са 23 милиарда и 870 милиона лева. Сумата е с рекордните 2,8 милиарда лева повече спрямо постъпленията през 2018 година и около 628 милиона лева над планираното за годината. Данъчните приходи възлизат на 13,3 милиарда лева, като от данъка върху доходите на физическите лица в хазната са влезли над 3,6 милиарда лева. Осигурителните вноски, постъпили в бюджета, са общо 10,3 милиарда лева. Приходите в НАП са на рекордно високо ниво през 2019, като увеличението им значително изпреварва ръста на брутния вътрешен продукт. Увеличават се както доброволно внесените суми, така и тези акумулирани в производство по събиране. От приходната агенция съобщава, че ще запазят фокуса си към подобряване на общественото доверие и справедлива среда за правене на бизнес. От Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация предупреждават за нарастващи проблеми в бранша. От асоциацията настояват за спешни законодателни промени. Според Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация, ако не се направят законодателни промени, много от заведенията ще фалират. Основната причина е ДДС ставката. От бранша искат тя да се намали на заведенията до 8-10%, както е в силно развитите туристически страни от Европейския съюз. Доскоро в Румъния ставката беше 12%, а сега е 5%. Основните искания на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация са законодателни промени и промяна в ДДС ставката. От бранша настояват още за персонални санкции за обслужващия персонал, като например глоба за неиздаване на фискални бонове. Запечатването на търговски обекти да отпадне, ако грешките са изцяло на персонала, не на собственика. Хотелиерите настояват и за патентен данък на сезонните обекти по морето и зимните курорти с цел облекчаване на бюрокрацията. Жажда за вяра е новата книга на отец Дончо Александров от Варненската епархия. Книгата беше представена в градската художествена галерия Борис Георгиев. Повече от 40 теми разкриват отговорите на много въпроси, които вълнуват съвременния човек – от земното до небесното. Книгата е първата по рода си на българския пазар с подобно съдържание. Варненският великопреславски митрополит Йоан присъства на премиерното представане на новата книга на отец Дончо Александров «Жажда за вяра». В словото си той подчерта значимостта на вярата и духа на човека, че изворът е словото, а вярата е в сърцата. Раждането на една книга е раждането на един малък нов живот. Фактически, онова, което човек изживява в своята дълбока вътрешност духовна, го пресътворява в слово, което е наш дълг, по думите на св. апостол Павел, да вършим делото на благовестителя, ролята на проповедта като неизменна част от святата литургия и богослужението, горго ми ако не проповядва. Тоест,
Това е нашата духовна сила и оръжие в българската и въобще в православната църква и православния духовник. Борави изключително изцяло със Словото, познавайки Словото Божие. Жажда за вяра пренася читателят в света на духовното. Книгата е забележителна с това, че надниква в църковния живот, запознава се случващото се в храма, като свети таинства и богослужение, с някои християнски практики, но през погледа на православната вяра анализира актуалните днешни въпроси. Тя е много полезна като четиво настолно за всеки човек, не само за младия човек, който иска да разбере смисъла на своето съществуване. Главната цел на човешкия живот все пак каква е? Да се живее достойно, честно, почтено, а затова е необходимо вяра. И нашето общество има нужда от вяра, защото то е разклатено, разтърцено. Затова българите са едни от най-нещастните хора днес по всички изследвания социологически, защото загубихме вярата си в доброто, в човека, не само в религията. Такъв тип книги са много полезни. Освен всичко, тя е написана с прекрасен език и се чете много лесно и увлекателно. Книгата е много полезна за младите хора, които се лутат и търсят истината. Авторът, отец Дончо Александров, вярва, че всеки човек може да бъде спасен. Че всеки човек, стига да вярва, може да намери път към храма и към себе си. Мисля, че има много хора, които са жадни за вяра, но времето е объркано, много динамично и в крайна сметка всеки търси извора, обаче не може да го намери. Тази книга, която е Жажда за вяра, я предлагам на читателите, за да могат да намерят истинския извор, Христовото учение, което Христово учение обхваща целия наш обществен и социален живот. И затова в книгата има 45 различни теми, погледнати през призмата на нашата християнска вяра, като започнем от това, което се случва в храма, извън него. А в нашето съвремие сме много лутащи се като че ли, особено през последните години, години на глобализация, технологии. Можем ли отново да намерим пътя към храма? Ами, най-важното е да намерим пътя към храма. Защото когато намерим пътя към храма, ние ще бъдем живи. Иначе ще бъдем притопени в една маса. Всеки един човек е личност и чрез Христос усеща тази личност, възраства в светлината, в радостта, в вярата, в любовта и отношенията с човеците са различни. Отделните есета в книгата са посветени на духовното, но и на светското. В нея има разсъждения и отговори на въпроси като суеверията, кога се прави курбан, за спорта, за самотата, за интернет, за трансплантациите, за нашето съществуване чрез вярата и за позабравените добродетели и ценности, като добротата и смирението. Жажда за вяра е единственото до момента издание с подобно съдържание от български автор. Варненският и великоперславски митрополит Йоан се надява и други духовници да последват примера на отец Дончо. Корицата е дело на съпругата на отеца, талантливия художник Тереза Зиковска. Картината е специално рисувана за изданието. Отец Дончо Александров е предстоятел на Варненския храм Свети Атанасий. Той е създател-участник в редакционния екип на списание Амвон и детското списание Камбанка, които издава енорията при храма. Вече 6 години е водещ на рубриката Амвон по телевизия Черно море, чийто автор Луиза Тахмисян е един от вдъхновителите на книгата. Според издателят Иван Границки, книгата наистина ще докосне ума и сърцето на читателите, защото в материалния свят наистина имаме нужда от духовна вяра. Новините от света. Министърът на културата и националното наследство на Оман, Хайтам бин Тарик Ал Саид, стана новия държавен глава на Оман след кончината на султан Кабус бин Саид. Покойният султан Кабус сам е посочил своя наследник в запечатано писмо, което днес е било отворено от властите. В страната беше обявен 3-дневен траур, държавните знамена ще останат спуснати за 40 дни. Султан Кабун бин Саид Ал Саид почина късно с нощи на 79 годишна възраст след продължително боледуване. Той е най-дълго управлявалият арабски владетел в Близкия изток. Вижте и другите акценти от новините от света. Иран призна, че неумишлено е свалил самолета на украинските авиолинии с 176 души на борта. Това сочат първоначалните заключения от разследването на иранските власти. Виновните ще бъдат подведени под отговорност, се казва още в документа. Президентът Хасан Рохани изказа съболезнование на семействата на жертвите и разпореди те да бъдат компенсирани. В изявлението на генералния щаб на иранските въоръжени сили се казва, че става дума за човешка грешка. Самолетът на украинските авиолинии е ударен случайно, защото е прелитал близо до военен обект.
Брекзит със сделка вече е гарантиран, изненада не може да има. На 31 януари британците ще напуснат организиран Европейския съюз. Това стана възможно, след като Камерата на общините в Лондон гласува закона за прилагането на споразумението за напускане, договорено между премиера Борис Джонсън и Брюксел. Британските депутати казаха да на сделката за напускане с 330 срещу 231 гласа. Законопроектът ще бъде гласуван скоро и от Камерата на лордовете. Партията на ирландските националисти Шин Фейн обяви, че ще се върне в правителството. По-рано британската демократична юнионистска партия също подкрепи проекто документа за възстановяване на подялбата на властта и подновяване на работата на политическите институции. Британското и ирландското правителство публикуваха в четвъртък вечер проекто предложения след 9 месеца на преговори. Коалицията, ръководена от демократичната юнионистска партия и Шин Фейн, се разпадна точно преди 3 години по повод на скандала в енергийния сектор. Очакваме вашите въпроси и сигнали на телефон 303-306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адресът ни news@черно-море.tv. Такива бяха новините на телевизия Черноморе на 11 януари. Сега останете с спортната ни емисия. Аз ви пожелавам прекрасна съботна вечер.